Здравейте отново от мен, Мартин Петров. Тази видеодемонстрация е създадена единствено и само с учебна цел. Този видеоматериал, сигурен интернет чрез пути, е част от публикацията за какво да ползваме пути в блога www.mpetrov.net. Тук ще демонстрирам как можете сигурно да сърфирате в интернет, като вашия трафик минава през отдалечен SSH сървър, т.е. връзката между вас и SSH сървърът ще бъде криптирана. След като сме запознати с пути и той е изтеглен на нашата машина, въвеждаме IP адрес и порт на отдалеченият SSH сървър. След това в секция Connection, SSH, Tunnels, Source Port въвеждаме 1080. Натискаме радио бутона Dynamic и бутона Add. По този начин ще отворим сокет с порт 80. В Sessions, тук Save Sessions, въвеждаме име на нашия профил. Така. Сега отваряме нашия SSH Tunnel профил и въвеждаме нашият юзър и пас на отдалечената машина. Сега ще проверим дали нашият порт 1080 е отворен успешно. Ето го и него. Това е следствие на пути. След като отворихме сокета, е необходимо да конфигурираме нашият браузър, в случая Firefox. В момента използваме некриптирана връзка. За да направим криптирана, настроиваме Options, Network, Settings, Manual Proxy Configuration, SOX Host. Тук въвеждаме нашият локален адрес 127.0.0.1, а тук порта на сокета, който отворихме по-рано. От сега нататък целият трафик ще минава през нашето пути, а именно ще достига до SSH сървъра, в който сме се логнали чрез криптирана SSH връзка или SSH тунел. Това беше от мен, Мартин Петров. Ако искате да видите повече видеодемонстрации, заповядайте в моя блог www.mpetrov.net.